Мачукарата, мачукарата, мачукарата. Здравейте в новото ми видео, което ще е истински предизвикателства. И нека да започнем с едно от тях. Първото е направи се на селянче. Откачено и готино. Разбрала съм едно нещо, чето първото предизвикателство. Той направи се на селски певец. Селянче певец, да извинете ме. Wind up a wind, oh wind just wind, early Ricky bye, wind just Край на първо предизвикателството взето са 5. Следващото ми предизвикателство е вземи лимонов дресинг сложи в една лъжичка и го изпи. Нямаме лимонов дресинг, ама ще отида до Kaufland да го купя. Хора, всъщност съм имал лимонов дресинг у нас. Вчера са купили. И една най-голямата лъжица от нас, не? Оправяме косата. Ще изтърва. Дай. Давай по-добре. Вие видите. Гадост. На 3, 1, 2. Да остава. Това ще да пани. Мисля, че ще разревавам. Следващото ми предизвикателство е яз бисквити с мляко. Къщи си имам мляко, имам си, но отидах до Kaufland да си купя бисквити. Но малко капнах преди да дойда. Но ето ви млякото. Малко е свършило, но карай. Бъркаме. Това тя съм ги оставя направи едно няма. Бисквитата. Кой са бисквити? Най-лъсно. Препоръчвам да си купите и такива. Не отзаде. Отзаде пише какви има. Има някакви такива с крем. Че са много класни. Меко изкрия. Много е меко. Това е предизвикателство номер 3. Предизвикателство номер 4. Лечно той 2014, роден 2014, мъртъв 2014. Живот. Коя дата сме днеска? Ами знам, че само сме понеделник. От понеделник до понеделник. Живот. Вече ще те помня. Следващото ми предизвикателство е направи се на силовето. На Емил Конрад. Вижте вокруци, бе. Ти на мен ли ще се правиш, бе? Тук на слънцето няма си аз. Отчето отгоре глима ми се разтопи. Целите ми очи, ей, тук ще станат черни. Вижте как ми стана прическата, откакто съм силовето. Готово.
бисквита. И... Ау, зъба ми! Направише на чуро. Предизвикателство, нали, в това видео изпълняват, но ай хок. Едва манави. Всякото подобие на някой крик, къде ще правим предизвикателство, къде да правя? Или като новото му видео. Нещо говорим за сладината и за това, както Чуро каза нещо в видео. Световно господне! Това е всичко от мен за сега и до скоро.